Здравейте! Тук е антрето на апартамента. Има място за шкаф за обувки, за гардероб. Така, вдясно е първата родителската стая, след това е втората стая и отляво имаме една баня и втора баня с тоалетна и втора тоалетна. Влизаме в родителската стая. Така, тя разполага с големи гардероби тук, климатик и излъзна тераса. Ето е терасата. На терасата се излиза от всички стаи. Разполага с ето тази хубава гледка към Витоша. Може да се сложи масичка, стол, шезлонг. Това е голямата родителска стая. След това до нея е втората стая или кабинет. Съжалявам, че има много кутии в момента, но тук е мивката, тоалетната, които все още не са монтирани, а това е едната баня. Тоалетна с душ. Тук ще има мивка. Големи бели плочки, светли тонове. Това е втората тоалетна. Ето я. Бойлер. Отоплението в апартамента е на ток. И тук влизаме в кухнята. Този шкаф с перални и сушилни отгоре. Може да се сложи сушилния. С тези мрежи, от които да излиза пара. Микровълнова фурна АЕГ, мивка, шкафове, абсорбатор, печка, съдомиялна, Whirlpool. Ето това е холът. Също се излиза на терасата и от него. Разполага с климатик и също така гледка към Витоша от хола. Тук е терасата. Това е хола с кухнята. Ето отново терасата. Това е